Здравейте, уважаеми манячета, фенове на автомобили! Днес ще си говорим за Suzuki Vitara. Оу грип, де? Оу грип, пълна с грип! Не, истината е, че днес в това видео ще обявим Suzuki Vitara за продажба. Както знаете, сме се насочили към ново SUV, но това в следващото видео. А днес ще посветим на нашото вярно Suzuki Vitara. До сега не съм продавал толкова нов автомобил. Реално автомобил от 2019 и е на 4 години в момента. Ще е интересно да засегнем, да се опитаме да поопипаме и този пазарен сегмент и да видим как реагират съответно такива коли на интерес, на продажби и така нататък. Колата е, сега ще ви кажа на колко хиляди километра в момента, колко сме минали за тези 4 години, напълно реални, тук със сигурност може да сме сигурни. Километрите са 71 384. Това са истинските километри, които сме навъртяли с колата, като много от тях, разбира се, са на далечни места. По няколко хиляди сме пляскали наведнъж. Якото е, че винаги Suzuki-то е била адски надежна кола. Разбира се, като всеки нов автомобил, първите няколко хиляди километра са ти така, дали нещо ще се развали, дали нещо дефектно няма да излезе, но нищо такова не се случи тук. Ще ви разкажа в това видео, манячета, какво съм сменял до сега по това Suzuki, дали е имало нещо различно от обслужване, както и колко е струвало обслужването. Но първо, нека в този гаден ден, вижте какво е мрачно днес, нека в този гаден ден да отидем да я ударим една автомивка и да я направим едни снимки. Това е първото нещо, което ще направим днес. Ще ви разкажа малко за колата, ще видим как ще я позиционираме като цена, като обява спрямо моментния пазар. Защото не е важно колко е струвала преди 5 години. То и олиото беше 2 лева, то и не знам си какво беше 1 лев, обаче сега нещата са различни. Трябва да се съобразяваме, за да сме в крак с пазара, за да сме в крак с цените и въобще да, за да не се минаваш, е важно. Защото все пак ти като купуваш нещо, го купуваш на новите цени, не върви да ги продаваш нещата на старите цени. Затова трябва да ти е актуална цена. Говори, разбира се, пазара, предлагането и търсенето. Както ви казах, такъв автомобил до момента не съм предлагал и ще ми е интересно да видим, ще има ли интерес и как ще си позиционирам цената. Няма да искам, разбира се, най-високото възможно, все пак колата е карана, но пък крайна сметка тези коли ще държат цена, смятам във време, защото са изключително прости, изключително надежни. Такива двигатели 1.4 турбо според представителството има вече на над 200 000 км и няма нищо за правене, освен консумативи през своя живот, което е страхотно и е показателно, че наистина Suzuki са направили един много здрав мотор и здрава трансмисия. Както и електрически проблеми не са забелязани до момента. Така че това е един от най-леките СУВ-ове с ръчна кутия, 140 коня, колата тежи под 1,3 тона и има турбомотор в ръчна кутия и леко купе, което я прави първо доста економична, когато искаш да е економична извън града. Ще ви кажа после какъв разход средно ми дава в града. Си харча нормално като за бензин 4x4 и в крайна сметка имаш и много прилична All-Grip 4x4 система, която ти предлага избор на различни режими, спорт, сняг и лок на централния диференциал. Но тя и на ауто се справя предостатъчно добре във всякакви ситуации. Никога не сме закъсвали с тая кола, където и да се набутаме. Е, разбира се, не сме си търсили белята в някакви калища, но там вече опира до гуми. Ай, стига приказки, давайте да я измием, да я наснимаме и да я пуснем за продаване, манячета. Манячета, какво по-добро място за снимки от Suzuki? Хайде да нащракаме малко пози тук за обявата. И така, манячета, готови сме за снимките. Време е да видим на каква цена можем да пуснем нашата Vitara. Предвид това, че е 2019, че е 1.4 турбо, вече няма Vitara да се предлагат нови с този мотор. Той беше наличен за определено време. Сега знаете, заради новите екологични изисквания са малко намалени, 129 коня, имат и пълен хибрид, който е пълна смешка с 115-16 коня, още по-бавно и автоматик на всичко отгоре. Ужас! Така че това си, може би си остава една от най-пъргавите Vitara и турбо Vitara правени някога, така че това със сигурност също е интересно като факт. Добре, нека да прегледам сега пазара.
изглежда, че предвид пазара, първо във Варна няма въобще за продава Витара от тези години. Сложих филтър 2018-2020, Витара 4x4, излиза, че във Варна няма такава. В цялата страна има бройки, може би около една страница като резултати, в Карса почти няма. Като цени, някои хора им искат 42-43, когато са GLX вече по-високото оборудване, с някой допълнителни екстрима там, отиват на 44-45 хиляди, нови вече доста поскъпнаха също така. Така че тия хора искат 40 и няколко хиляди, аз няма съм толкова салчил, аз не смятам да скачам чак над 40, искам да съм под тази психологическа граница, за да е и по-реална цената, която всъщност ще обявим. Смятам да сляза по 40 и няма да е 39 900, нека да бъде 38 900. Това е цената, на която съм готов в момента да се разделя с Suzuki Vitara. 38 900. И това сред хората, които продават своите Vitara, е може би една от среден до ниска цена спрямо това какво е в момента, пак казвам, спрямо това какво се продава в момента. Като X3 GL Plus предлага ви подгрев на огледалата, подгрев на предните две седалки, тук всичките видове дистройници, следене на ленти, дистанция с предния, с намаляне, вдигане, нали, обаждане, следене на лента, указах, задаване на лимит на скоростта, какво друго имаме тук, спускане по наклон, предпазване от сблъсък, автоматично спиране на колата, ако видите, че са блъснете някъде в някой пешеходец. Изключително много са натикали в GL Plus и това всъщност ни спечели тогава. Да, няма панорамен покрив, не са велуро с кожа седалките, се прибират сами огледалата, но това са такива неща, дето вече, нали, GLX нагоре ги има. Но пък тук има доста от другите интересни функции. Също така якото е, че All Grip с тази страхотна 4x4 система, имаме избор на няколко режима на шофиране, виждате. Сега това е Snow, имаме Lock, ето за калища, имаме Sport за криви пътища и Auto за града, където тя се оправя. Тя се оправя много добре и на Auto, където и да е. Разхода на този автомобил, манячите извънградско, сме го сваляли на около 5, за много леко каране, 4 нещо 5. Но това е наистина много икономично да се опитваш, това е лимита, между 4,5 и 5. Ако караш по-стандартно с ограничения между 5 и 6, зависимост от това какъв е терена, и вече ако си караш на магистрали и си караш по-бързо, си отива между 6 и 7 и агресивно каране 7-8 към 8 отива вече, ако си яко сляв мигач постоянно. А колата го предполага, защото е яко да изряваш оборотите, защото е лекичка сравнително и няма никакъв проблем да скачаш. Това е разхода извън градско. Градско много зависи от трафика. В момента сме на някакъв среден 8,6, но това включва дълги булеварди. Обикновено, ако си тръгни с прив за дръстване, климатици или зимата, си отива между 9 и 10, 10,5. Това е реалният разход на Suzuki Vitara след толкова време каране. Със сигурност ви го потвърждавам, че това е. Какво аз съм сменял по този автомобил? Ами никакви дефекти не са излизали, единствено съм е обслужил. Обслужването ми е било между 300 и 400 лева, зависимост от това, нали, знаете, в някои периоди се обслужват едни други течности, в други периоди не се обслужват тези течности, само масло и филтри се сменят, накладките на 50 и няколко хиляди се окача за смяна, и свещите на около 50 хиляди също съм ги сменил с чисто нови оригинални. Всичко е правено само тук. Има история, има книжка колата, така че се вижда всеки път кога е влизала и за какво е влизала. Никакви допълнителни дефекти не са отстранявани, никакви допълнителни ремонти не са правени. Боядисана отвънка по каско, разбира се, за разни паркощи, постоянно я опират с разни врати и такива неща. Даже пак има заведени една-две, но те са, нали, древни дръскотини, няма някакви големи удари. По ламарини, по предница не са сменени разни пластмаси, датчици, радиатори и такива неща, нали, сериозни удари за момента колата не е имала. Така че всичко е изрядно, технически е здрава и няма нещо дето да хлопа, да тропа. Това, разбира се, се проверява. Колата има 7 години гаранция или там 100 и кусур хиляди километра, което настъпи първо. И така, манячите, това е общо взето за автомобила. Е около 120 на лева данъка за тези 140 коня на година. И общо взето това е, което се сещам. Пускаме на обява, като опиша всичко това, което ви кажа. Има и зимни гуми, летните гуми все още са оригиналните Continental, но им е последен сезон. Наистина вече след това грайфера почва да... Гумата е хубава, но грайфера почва да спада доста и ще се наложи следващия сезон да се купят нови гуми. Зимните са ползвани, но още имат грайфер и аз давам и зимните. Колата има и аларма, слагали сме в новото, като я взехме, както и сме си поръчали резервна гума и крик. Знаете, аз без резервна гума и крик не тръгвам.
Така че новата ще и търсят до дупка, резервна гума и крик, която кола вземем. Така че това са и допълнителните неща. Двуцветно купе, червено с черно таван за максимално така като я измиеш. Той червеното, знаете, насякъде се забелязва. Добре, манячета, това е моята обява за Suzuki Vitara. Гледали сте много пъти назад в канала, може да я намерите за тези от вас, които за първи път попадат на това видео. И пускаме обявата и да видим какъв ще е интересът. 38 900, може и вие да отворите мобилето, ако ви се струва много, и да прецените спрямо другите обяви как е позиционирана и сами ще се убедите, че това е което пазара им иска в момента. А трябва да се съобразяваме с пазарната обстановка. Или я приемаме, или живеем в свой изкуствен свят в миналото. Така че маняче, не забравяйте, запишете канала, да ударите едно лайкче и сега едно рев. Като за финал. Забравих да ви кажа, камерата за задно виждане. И разбира се, както винаги, обявата отдолу в описанието. Може да я кликнете и да я разгледате, ако имате интерес към витарката. Финансирането, как може да я купите? Колата може да я купите в брой на посочената цена, при напълно плащане на посочената цена. Може и все още има опция да я платите като 29 000 плюс 11 вноски към ОТП лизинг по 560 лева, считано от сега, разбира се, от този май месец нататък, плюс 4 400 в края на периода за придобиване, което пак ще ви вържи горе-долу около 39 000 лева, в случай, че не искате да влезете. Оставям го това за всяка опция, не съм я покрил нарочно, защото новия човек може да иска да плати, нали, по-голяма част от сумата, но да по-да не ги усети останалите 10 000. До края на лизинга, така че го оставям за всяка опция. Най-вероятно ще я погася, ако няма интерес, ще я погася може би до края на месеца. В края на месеца ще я погася, ако никой, нали, не се е възползвал тази оферта. Така че това е за момента. Повече апдейт, когато имаме вече продавач. Много ми е интересно да видя, ще има ли интерес към такъв тип автомобил, който, нали, предвид нямането сега на коли, липсата на наличности и чакането, което е за нов автомобил, знаете, би трябвало тези коли, които са, нали, надежни, малко ползвани все още и още повече японски, да има търсене за тях, тъй като са много прости коли, забравяш. Купуваш и забравяш, само обслужваш толкова. Чакайте, че някакво Peugeot ми са пъни. Между другото, колата е много, много леко върви. Има замъртвата зона следена, вижте как свети жълто. Това също е яка екстра и това са екстри, които плащаш по принцип, а тук в GL Plus си ги имаш. Добре, манячета, ударете едно лайкче. Ще се видим с вас в следващото видео. Чао!